видят промяната. Централна кооперативна банка. Важният си ти. Разбираме от числа. Затова знаем, че... Добър вечер, уважаеми зрители! Честита Коледа! Честита Коледа и на Живко Петров, който току-що изсвири този лиричен етюд «Танцът на вечното пияно». Аз съм Орлин Горанов и тази вечер ще бъда водещ на благотворителният концерт «Българската Коледа». Веднага имам и добра новина. Няма да съм сам, защото компания ще ми прави очарователната актриса Диана Димитрова. Честита Коледа. Здравей, Диана. Честита Коледа и на теб. Честита Коледа, маестро. Уважаеми зрители, 2020 година. Годината, която беше отвъд. Отвъд всичко, което сме преживявали и отвъд всичко, което сме си представили. Годината, която нямаше нищо общо с предишната и се надяваме да няма нищо общо с следващата. Всъщност, драги зрители, тази пандемия дойде, за да ни докаже, че ние хората споделяме обща съдба. Когато е нещо лошо, можем само заедно да преминем през него. А когато е нещо хубаво, трябва отново да сме заедно. Особено днес, особено на Коледа. Тази вечер ще си говорим за това, което ни прави добри. Нарича се вяра. Цената на тази вяра е детският живот. Тази вечер ще се посветим на това, което ни кара да мислим за другите. Нарича се любов. А цената на тази любов е детският живот. Тази вечер ще правим това, което ни дава смисъл. Нарича се подкрепа. Цената на тази подкрепа е детският живот. Тази вечер залата ще е празна, но сърцата ни ще са пълни.
Коледа ни напомня, че сме тук на тази земя заради нещо, което е по-голямо от нас. И това е да даряваме своята вяра, своята любов и своята подкрепа на тези, които най-силно се нуждаят, на децата в беда. Уважаеми зрители, започва благотворителният концерт Българската Коледа. Той се провежда под патронажа на президента на Република България, господин Румен Радев. Спектакълът се излъчва в ефира на Българската национална телевизия и се случва благодарение на голямата подкрепа на националната телевизия и Народния театър Иван Вазов. За 18-ти път сме на сцената на Народния театър и за първи път салона е празен. Да, празният салон е страхът на всеки артист, но не и през 2020 година, когато всичко е различно. Едни от най-любимите български изпълнители, журналисти и актьори отново ще бъдат тук в името на каузата, която помага и дава надежда на стотици български деца. Трудностите, през които минаваме всички, правят събитието Българска Коледа още по-важно и още по-значимо, защото няма по-голямо добро от доброто в трудни времена. Скъпи зрители, от 2003 година насам Българската Коледа постига нещо изключително. До сега благодарение на вас, дарителите, са събрани над 35 милиона и 480 хиляди лева, с които са подпомогнати хиляди деца, нуждаещи се от специфични медицински грижи, както и голям брой лечебни заведения. Българската Коледа е пример за благотворителна кампания, която се осъществява при пълна прозрачност, публичност и отчетност. Президентската институция и участието на водещи специалисти в областта на детското здраве, неправителствени и пациентски организации гарантират най-висока експертиза при определянето на нуждите и разпределението на средствата. Само за последната година, благодарение на вас, драги зрители, бяха набрани 2 милиона и 460 хиляди лева. С тях беше подпомогнато лечението на 500 болни деца и беше закупена медицинска апаратура за 15 лечебни заведения от цялата страна. 18-то издание на Българската Коледа, което ще продължи и през цялата 2021 година, е насочено към децата с хронични заболявания с призив. Заедно за децата с хронични заболявания. Да превърнем надеждата в реалност. Бъдете отново част от Българската Коледа. Помогнете на тези деца да сбъднат най-голямата си мечта – да оздравеят. Подкрепете ги с СМС на 1117 или се обадете на номер 0900-1117 от стационарен телефон. Онлайн може да дарите от цял свят. Банкова карта на сайта bgkoleda.bg. На Коледа стават чудеса. Бъдете чудо за дете в беда. Днешният ден има значение. Този концерт има значение. Затова ние сме тук всяка година по същото време. На сцената заедно с Живко Петров са Белослава и Орлин Павлов, които ще изпълнят песента «Всяка година по същото време». Защо то те поглеждам, вглеждам, гледам, като за първи път?
ни още тъй хубави дни, хубави нощи за теб и за мене, щом се откриваме както преди, всяка година по същото време, чакат ни още тъй хубави дни, хубави нощи за теб и за мене, щом се откриваме както преди, всяка година по същото време. Чакат ни още тъй хубави дни, хубави нощи за теб и за мене, щом се откриваме както преди, всяка година по същото време. Чакат ни още тъй хубави дни, хубави нощи за теб и за мене, щом се откриваме както преди, всяка година по същото време. Чакат ни още тъй хубави дни. Вълшебният Живко Петров, Орлин Павлов и Белослава, както винаги, всяка година, точно на време. Честита Коледа! Много сте красиви. Благодарим. Скъпи приятели, нека подкрепим децата на номер 1117. Весела Коледа! Това бяха прекрасните Белослава, Орлин Павлов и Живко Петров, които вероятно отново ще са тук до година по същото време. Уважаеми зрители, започваме с история за героизъм. Герои са лекарите, малките пациенти, техните родители и вие. Благодарение на вас, дарителите на Българската Коледа, клиниката по детска кардиология е получила изключително прецизна апаратура. С нея лекарите диагностицират, оперират и спасяват хиляди деца. Следва история за хората с големи сърца. Организацията на цялата дейност, която се върши по отношение на лечението на деца с вродени сърдечни малформации, изисква много финна координация и настройка. Тя изглежда като задната страна на един скъп часовник, с много финни механизми, малки зъбни колела, които трябва изключително синхронизирано да работят. Това включва персонал, апаратура, включително и пациентите. Когато всичко работи добре, хората виждат лицето, предната страна на този скъп часовник и всеки с гордост би го носил на ръката си, когато той работи добре и качествено. България разполага наистина с такова място и това е този център за лечение на децата с вродени сърдечни малформации. И това нещо се случва благодарение наистина на високотехнологичната апаратура, която българската Коледа ни предоставя. Той е роден в края на януари месец, съвсем нормално, 10 дни преди термин, доносено бебе, което бебе се оказа, че е със сърдечен проблем. Всъщност разбрах го в момента, в който той се роди, ми го взеха и не ми го показаха дори.
И благодарение на професор Кънев, той сега всъщност е жив. Защото наистина, ако не бяха предприели някакви мерки, той нямаше да е тук. Виждате колко е малко това сърце в сравнение с моята ръка. И си давате сметка колко високо технологична и прецизна апаратура е необходима. Имам две сърдечни операции. Моят порок е вроден порок на сърцето, тетралогия на Фало. Първата ми операция е направена като бебенце на годинка и 6 месеца. Втората операция ми я направиха на 21 годишна възраст. На 4 дни беше, когато му поставиха стент. Общо взето, целият му живот почти е прекаран тук. За тия 6 години ние станахме почти като едно семейство, познаваме се всички. Благодарение наистина на всичките тези специалисти, които са тук, той в момента, както го виждате, не е болно дете. В сърдечната хирургия при деца, дори апаратите от средният клас не вършат работата. Така че е необходимо изключително високо прецизна и финна апаратура, като дава възможност да предпазиме децата от осложнения преди те да са се развили и да са настъпили, защото в ранния следоперативен период такива осложнения могат да костват живота на детето. Тук имаме кърпо, че има отдолу една раничка. Лъбоката се лъзи, за да ми бият лекарството. Благодарение на болницата, на този екип, който стои тук денонощно и помага на малките дечица да живеят своя втори живот, има възможност да бъдем тук и сега. Да се развиваме, да мечтаем, да сме силни и смели и да бъдем пример. Аз винаги съм си мечтал да стана войник. Наистина е много важно да дарят хората, дори едно левче, дори само веднъж да дарят, за да могат да се подпомогнат и докторите, за да могат все пак да си вършат качествена работа. Защото няма ли апаратура, болницата не може да си позволи сама да купи каквото и да било. Ако няма тези дарения, няма да ги има и здравите дечица. Уважаеми зрители, добротата е велика енергия. И то възобновяема енергия. Днес можем да сме по-добри от вчера. Направете добро. Спасете дете в беда. На 11.17. Скъпи зрители, ще ви представим специално създаденият за българската Коледа Бен. Ето кои са в отбора. Красимир Тодоров, клавишни. Васил Крумов, китари. Александър Обретенов, бас. И нашият незаменим музикален директор Борислав Бояжиев Борче, ударни! А ето ги прекрасните бек-вокалисти от група Латида! А най-отпред е нашият музикален продуцент, музикален вдъхновител и музикален идеолог. Заслужилият артист на българската Коледа, който ще изпълни песента Играеш, Влади Ампов, Графа! Всички казват ми, че вече ти играеш, вече знам кои за мен са важните неща. Всички казват ми, че вече ти играеш, децата мя е само една. Любов. Доза сутрешно кафе, слънце.
любовь. Всички казват ми, че вече ти греш. Вече знам кои за мен са важните неща. Всички казват ми, че вече ти греш, греш. Рецептата е само една. Беше изпълнението на графа и неговия отбор. Честита Коледа на Влади и на целият коледен бенд. Честито Рождество Христово. Пожелавам ви много светлина и здраве и нека заедно помогнем на децата на България, като изпратим SMS на номер 1117. Скъпи зрители, на Коледа се чувстваме толкова радостни, щастливи, обичащи, че често е трудно да го опишем с думи. Скъпи зрители, няма нужда от думи. Нека да изразим нашата любов, като се включим в българската Коледа. Подкрепете децата в беда. Дарете с SMS на 1117. Уважаеми зрители, времето на пандемията тежи, но не тежи повече от любовта ни днес. Днес малките жестове са по-ценни от златото, по-топли от дрехите, по-нужни от хляба. И знаете ли, когато запалите коледните светлини на елхата, те светват, но не грейват. Коледните светлини грейват тогава, когато запалите в очите на едно дете вярата, надеждата, любовта. За вярата, надеждата и любовта ще ни разкажат любими млади, много млади и млади по дух актьори. Владимир Пенев, Владимир Карамазов, Марта Вачкова, Неда Спасова, Александра Сърчеджиева, Наум Шопов, Петър Милошев и Димитър Рачков син. Ако говориш човешки и ангелски езици, щом любов нямам, ще те бъде мед, що звънти. Или кимвал, що звека. Да имам пророчески дар и да знам всички тайни. Да имам пълно знание за всички неща. И такава силна вяра, че да мога и планини да преместям. Щом любов нямам, нищо не съм. И ако раздам всичкия си имот за прехрана на сиромасите и ако предам тялото си на изгаряне. Щом любов нямам, нищо не ме ползва. Любовта е дълго търпелива, пълна с благост. Любовта не завижда, любовта се не превъзнася. Не се гордее. Не се сърди, зло не мисли. На неправда се не радва, а се радва на истина. Любовта всичко извинява, на всичко вярва. На всичко се надява, всичко търпи. Любовта никога не отпада, а другите дарби, ако са пророчества, ще престанат. Ако са езици, ще замлъкнат. Ако са знания, ще изчезнат. Сега остават тия три. Вяра. Надежда. Любов. Но най-голяма от тях е любовта. Коледа е ден за празник, ден за молитва, ден за семейството. Всички свързваме Коледа с многото подаръци, с празничната трапеза, с коледната елха. Но Коледа не е в предметите. Коледа е всеки път, когато обичаме, всеки път, когато помагаме, всеки път, когато сме добри. Посрещнете група Бонбон и техният коледен поздрав! Всички гледат ме със син.
Да благодарим на формация Бомбон. Прекрасни сте деца! А ние сме тук заедно с трима от застъпниците на българската Коледа. Журналистите Поли Златарева от Българската национална телевизия, Ники Дойнов от Нова телевизия и Александра Кръстева от BTV. Честито Рождество! Честито Рождество! Честита Коледа! Живи и здрави! Госпожо Кръстева, пандемията от COVID-19 показа, че здравето не е даденост за никого. Как ще ни се отрази това преживяване според вас? Със сигурност ще ни направи по-добри. И не само го вярвам, не само е надежда, ами го виждам всеки ден. Виждам как хората започнаха да виждат по-важните неща, които са около тях, а именно семейството им, това да са с близките си, с приятелите си, да бъдат здрави, да бъдат заедно, да си помагат един на друг. Може би да бъдем малко по-смирени също, защото виждаме, че има неща, които не зависят от нас и не са в нашите ръце. Изпращаме безспорно много трудна година, свързана с пандемията, в която живяхме, но съм сигурна, че пък ще посрещнем по-добра такава, доброто във всеки от нас и може някой, всеки всъщност, който около вас да запали тази искрица на доброто, да запалите вие от някого, да усетите колко е хубаво да направиш добро и да промениш света, в който живееш. Да бъдем по-добри. Госпожо Златарева, българската Коледа е доказала, че българите са щедри. Но има и немалко хора, които казват, мен това не ме засяга. Какво ще им кажете на тях? Мен това не ме засяга ли? Засяга ни още как? Аз ще си призная нещо. Сигурна съм, че тази мисъл е минавала през главите на всеки един от нас с яд. Защо аз сега трябва да поема от болката на другия? Къде е държавата? Защо не си е свършила работата? Защо след като се дават милиони за това или онова, или милиарди за здравеопазване, ние трябва да събираме, например, пластмасови капачки за ковиози? Минавала ми е такава мисъл. Сигурно съм, че на вас ви е минавала понякога. Но нито сега е времето, нито момента да говорим за държавата, политиците, свършеното, несвършеното. Затова се мисли на избори на всеки 4 години. Но сега е момента да се гледаме в себе си. Да се огледаме и като общество, а и във всеки един от нас. Какво имам предвид? Има един световен индекс за дарителство. Всеки може да влезе в интернет да го види. 146 държави, там се класират по три критерия. Дарение, даване на средства, доброволчество и помощ на непознат човек. Това са трите критерия. 146 държави, България на около 120-то място. В първите 20 най-щедри държави, обаче редом до тях ще видим няколко африкански държави. Какво искам да кажа с това? За да бъдеш добър, което вие казахте преди малко, за да бъдеш милосърден, не е нужно да имаш охолен живот и висока заплата. За да бъдеш добър, ти трябва само сърце. И да помним, че днес, ако не сме добри, утре ще имаме нужда някой да бъде добър с нас. Благодаря ти. Господин Дойнов. Много сме официални. Да. По-официални даже от новини. Добре. Ники. Ето така е далеч по-добре. Свикнали сме с констатацията, че българите сме разделени. Да, от време на време някой спортен успех ни обединява, но това е рядкост. Да, 94-та мина отдавна. Именно. Даже спортните успехи напоследък, като че ли много-много не ни обединява. Не знаме ли си, че го помним това за 94-та? Все още. Все още. Все още. Да, така е. Спорта, но... Да. А дарителството може ли да ни обедини според вас? Като продължение на думите на дамата, на Поли, това е най-хубавото, което се случва в България през последните години. Още повече, когато се прави анонимно. На мен това ми се струва, че е особено важно, защото... Добре, има случаи, в които е добре човек да знае кой е помогнал, с колко е помогнал и за какво е помогнал. Но тук в случая днес си говорим за този тип добрина, която я правиш, хвърляш се зад себе си и повече не поглеждаш натам. Това е най-хубавото нещо. Това е малко... Простете за едно сравнение, което ми идва на ум в момента. То е малко като незнайния воин. Някой, който е направил голямо, голямо добро, но ли иска да се знае името или просто историята да избрала така, че да не се знае кой е този човек. В случая абсолютно осъзнато без имена. Едни тъмни образи, които са обаче много светли души. Хора, които помагат на други хора, на техни сънародници. Има ли го това? Значи ще има и България. Така си мисля. А какво ще пожелаете на зрителите за Коледа и Нова година?
Ами, мисля, че най-важното, което можем да им пожелаем, е здраве. Сега, утре, следващата година, спокойствие и по-мирна година бих им пожелала на всички, защото доста се изнервихме през изминалата със сигурност. Бъдете с близките си, правете добро, защото си заслужава, защото се връща винаги при вас и, разбира се, малко повече вяра. И защото по Коледа стават чудеса. Понеже по Коледа стават чудеса и мечтаем да станат тези чудеса, аз обаче искам да кажа нещо друго. Нека да не забравяме, че чудеса стават само там, където има хора с добри сърца. Не случайно и ние това апелираме, че българската Коледа е цялата година. Тя не е само днес на Коледа. Тя ще продължи чак до следващата Коледа. И така, че малко повече вяра в България и българските усилия, нашите усилия като народ. Трябва да успеем и ще стане. Може да е по-бавно от това, което ни се иска. Дори не говоря за коронавирус. Изобщо за нашия живот в тази страна. Често се чувстваме отчаяни. Често се чувстваме, че сме изгубили пътя, посоката. Че България не е това, което трябвало да бъде. Заради история, заради място и заради всичко останало. Обаче ще стане. Лека по лека стъпка, Коледа след Коледа ще стане. Благодарим ви за този разговор. И ние. Това бяха журналистите Поли Златарева, Ники Дойнов и Александра Кръстева. Подкрепете българската Коледа с СМС на 1117 или с обаждане на 0900-1117. Онлайн може да дарите от цял свят с банкова карта на сайта bgkoleda.bg. Подкрепете дете в беда. А сега посрещнете ревностната подръжничка на българската Коледа, Михаела Филева, която заедно с Ендо ще разтопти сърцата с песента «На другия край на света». Защото, драги зрители, независимо от разстоянията и независимо от социалната изолация, на Коледа всички пътища водят към сърцето. Тяло кая сега ни дели, близо си знам в мислите ви, затварям очи, липсваш ми. Ти.
света. Прекрасната Михайла Филева и Ендо! Честита Коледа! Честита Коледа! Честито Рождество и от нас. Благодарим много за поканата и възможността сме тук тази вечер. И в тази година, която беше толкова трудна за всички нас, нека да помислим за хората, които имат трудни години подред. Такива са хората, които Българската Коледа подкрепя. Подкрепете инициативата Българската Коледа с SMS на 1117. Уважаеми зрители, първото нещо, което виждаме, когато се родим, е светлината. Отначало виждаме светлосенки. После силуети. След това разпознаваме лица. И първо е лицето на нашата майка. Но децата, родени преждевременно, често развиват заболяване на очите, ретинопатия. Ако не бъдат диагностицирани на време, те остават в мрак завинаги. Без светлина и без лицата на техните майки. Пренасяме се в Александровска болница. Баща са на близнаци, а родиха се, за съжаление, много преждевременно, 27-ма седмица. И никога не съм вярвал, че толкова много дечица се раждат недоносени, силно недоносени и имат нужда от месеци наред от животоспасяващи грижи. Това е моят герой, Владислав. Той се роди в 29-та гестационна седмица. Тежеше 1 кг, 300 грама, 42 см. Пътя беше нелек, който изминахме, но важното е крайния резултат. Е да не развие ретинопатия, тъй като от кислорода, който е пуснал в кувьоза, имаше такава вероятност. Най-важното при ретинопатията на недоносените е скрининга. Да хванем болестта тогава, когато можем ние да се намесим, тогава, когато ние можем да лекуваме, преди да имаме необратими увреждания. Мога да кажа, че последните 10-15 години беше един дълъг процес да се справим с този социален проблем, защото в миналото те не са оцелявали изобщо. За съжаление, около едно дете на месец реално развива най-тежката форма на ретинопатия, свързана с тоталната загуба на зрение. Затова нашата цел, нашето желание е 32-а гестационна седмица да бъде прегледано от очен специалист. Хванати в ранни стадии, това заболяване е напълно лечимо. Редкам апаратурата, която ние бяхме щастливи да получим преди 11 години като първа клиника, благодарение на Българската Коледа, и без която съвременното третиране на това заболяване е немислимо. Разширяваха му зениците, след което го гледаха на един специален апарат. Да няма отлепване на ретината. Съответно, ако не дай си Боже имаше, да се реагира на време, за да може да се залепи. Човек възприема повече от 80% от информацията от заобикалящия ни свят чрез зрителната система. И това всъщност е причината, поради която зрението се превръща в толкова важен източник на информация, особено във връзка с съвременния начин на живот. Така че златният стандарт на лечение на ретинопатията на недоносеното е лазер терапия. Приложена съвсем на време и този апарат ни помага точно в това да хване стадиите, налагащи лечение на ретинопатията на недоносеното. На време, защото хванати късно, те водят до тотално отлепване на ретината и невъзвратима загуба на зрението. Аз на тези хора, на тези прекрасни хора съм им вечно благодарен, защото те спасиха нашите дечица. Освен професионализма на лекарите и тяхното сърце, е много важно да осигурим това, което е необходимо на тези прекрасни хора, за да вършат все по-ефективно своята работа и да имат нужните инструменти за това.
Уважаеми зрители, с помощта на специална камера, закупена от българската Коледа преди 11 години, лекарите от Александровската болница са спасили зрението на хиляди недоносени деца. За да продължат тази мисия, те имат нужда от нов апарат, който да им позволи да лекуват ретинопатията още по-успешно. Дарете на 1117, донесете светлина в живота на тези деца. Дай да видя очите, зад сълзите прикрити. Човекът, който има нужда, дава повече и повече и повече от себе си. Драги зрители, това е част от текста на песента «Очите». Ще изпълни големият приятел на българската Коледа – Миро, заедно с Момчил Косев. Дай да видя очите, сред сълзите прикрити, от тях надича мен дие, викаме истини скрити. Дай да видя очите, дай ни те ни убиват, кланъци са душите, те ни се вичам. Пътуваме, пътуваме, пътуваме към себе си. Багажа, който носиш на кири, тежа като камъни. И дарите, които пазиш, да поставят ли в другите седи. Самотен ли си, самотен ли си сподели? Човека, който има нужда, дава повече, повече, повече от себе си. Живота е пътуване, можем да го споделим. Разкажи ми, разкажи ми, сподели ми, сподели с мен. Завери ме, завери ме в те. В те, дай да видя очите, зад сълзите прикрити. От тях надичаме ние и викаме истини скрити. Дай да видя очите, тайните ни убиват, кланъци са душите, тайните ни запичат. По-дълбоко, надълбоко, по-дълбоко, по-дълбоко, надълбоко. В бездната, където дъното в тебе е небе, където в мрака светлини от пъти кръв са всички старите страхове. Вратите към затвора скрили, песната ми отвори. Вината е оръжието, с което този свят като злоножище. Задържи, събуди се, сподели се с мен пробуждане, което ще ни промени. Скажи ми, разкажи ми, сподели с мен. Завери ме, завери ме в те. Дай да видя очите, зад сълзите прикрити, от тях надичаме ние и викаме истини скрити. Дай да видя очите, тайните ни убиват, кланъци са душите. Дай да видя очите, зад сълзите прикрити, от тях надичаме ние. Тайните ни убиват, кланъци са душите, тайните ни завличат. Това бяха вълшебният Миро и Момчил Косев. Честити рождественски празници, момчета! Честито Рождество Христово и весело посрещане на по-добрата 2021-а! Благодаря ти, Миро, благодаря ти, момчиле. Между другото, Миро, това бе любимата песен на нашата водеща Диана. Честита Коледа! Честита Коледа! Дарете на 11.17 в празникът, който символизира благородството и божественото в нас. Амбиции, егоизъм, лицемерие, всичко това е част от нашата човешка природа. А солидарността, добротата и готовността да даваме повече, отколкото получаваме, това е част от нашата божествена природа. Сега предстои изпълнение на един инструмент, който има божествен произход. Според древните митове, арфата е била мост между земята и небесата. Когато свири,
тя докосва струните на своята арфа, но сякаш докосва струните на нашите души. На сцената вече е 11-годишната възпитаничка на Национално музикално училище Любомир Пипков, Никол Самарева, която ще изпълни валс от Бернар Гале. Благодарим ти за изпълнението, Никол. Танцувахме до сега и не искахме този валс да свършва. Благодаря ти, принцесо на арфата. Честито Рождество, Никол. Какво ще пожелаеш на нашите зрители? Весела Коледа и моля ви, подкрепете българската Коледа на 11.17. Благодаря. Благодарим ти и ние. Скъпи зрители, още от раждането тримесечният Даниел е в клиниката по нефрология и хемодиализа заедно със своята майка. Той е с вродена аномалия на бъбреците. Очакват го години на тежки манипулации, докато достигне възраст, която е подходяща за хемодиализа. Проблемът при тези малки дечица е, че конвенционалната диализа не може да бъде употребена поради това, че кръвта, която се изисква, която да се включи в системата на апарата за хемодиализа е 300 мл, което е така много над. По време на бременността всичко беше добре, но в един момент стана така, че както беше добре. Винаги беше и не е добре. И взеха решение, че не е добре да го транспортират вече в София, понеже имат, нали, добри апаратури, добри лекари, добри неща, които могат да му помогнат. Аз, например, не предполагах, обаче се случи. В момента искат да му сложат такава диализа, такъв катетър, който да може да помогне на бъбреците да функционират. По принцип казва, че това нещо е доживотно, пак се зависи от детенцето, от самия организъм, дали ще надрасне това нещо. Като перитониалната диализа представлява поставяне на катетър в коремната кухина и вкарване и изкарване на определено количество течност, което се прави ежедневно 4, 6, 8 пъти. Т.е. това ангажира сестрите в болница, след това майката. Да се науча в домашни условия как да му помогна на детето, нали, за да не сме постоянно по болниците.
Става въпрос за един апарат, който е за хемофилтрация на малки бебета, включително недоносени новородени, с тегло над 2,5 кг. Тази апаратура би била изключително полезна за лечение на дечица с остър проблем, който е много често срещан в тази възраст, при дечица, които имат вродени аномалии на бъбреците, за които се налага някакъв вид бъбречно-заместително лечение. А с този апарат, примерно при това дете, тя няма да е необходимо да прави каквото и да е. Всичко е в нашите ръце и всичко може да се прави от нас. Така че децата не само от нашата болница, но и от цяла България, защото нашата болница обслужва дечица от цяла България, ще имат шанса по-бързо да оздравеят. Една голяма стъпка, според мен, в лечението на деца с бъбречно заболяване, защото такава апаратура в България за момента липсва. Няма такава. И няма еквивалент, и няма ефективно заместваща терапия. И просто, ако се стигне до по-такива по-сериозни неща, които като трансплантации и така нататък, е много трудно за един родител. И за едно семейство даже да осигури това. Да се бой като едно здраво нормално дете. Не, че не нормално, а става просто здравичко. Най-хубавото е да виж едно здраво дете със семейството. Съдбата на Даниел споделят десетки недоносени бебета. Техният шанс за оцеляване е в спешното купуване на апарат за хемофилтрация на новородени и малки деца. Станете част от българската Коледа. Подарете надежда на 1117. А сега посрещнете музикантите от великата група БТР и тяхната песен Без сълзи. Ти случайен е равен и обикновен, отворена врата и безкрайна самота. Съм правен и разказан ми.
феноменален Бетер! Браво, момчета! В тази свята тиха нощ на Рождество ви пожелаваме честита Коледа и бъдете благословени. Честита Коледа и на вас. Наистина благодарим ви и сме много щастливи за това, че тази чудесна традиция продължава да се пазва българската Коледа. 2020-та много тежка година за всички нас, но има хора, на които наистина им е още по-тежко. Така че нека бъдем още по-добри на този светъл празник и да помогнем кой колкото може. 11-17, дори и с малко, ще бъде много. Весела Коледа на всички! Благодарим на БТР за участието и подкрепата. А сега, уважаеми зрители, затворете очи. Орлина, ти също. Усетете боровия аромат на вашата елха. Почувствайте уюта и топлината на семейния дом. Дишайте дълбоко. Изпълнете гърдите си с вяра и радост. А сега в тази тиха и свята нощ помогнете на едно болно дете да почувства това, което почувствахте и вие. Дарете на 11.17. Скъпи зрители, Васил Петров и песента «Тиха нощ». Silent night, holy night, all is calm and all is bright. Round yon virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace, sleep. Честито Рождество, Васко! Честито Рождество! Благодаря много! Благотворителността е истинска, когато е тайна. Сега няма как да разчитаме на това. Затова правим едно изключение и призоваваме хората с добри и големи сърца да направят своето дарение. Честито Рождество Христово и весела и щастлива Нова година! Скъпи зрители, когато минаваме през толкова трудна година като 2020, можем да научим много. И можем да разберем още по-добре колко е важно това, което прави тази дарителска кампания. Нека чуем разказ за това как апаратите, дарени от българската Коледа, постоянно спасяват детски животи.
Този е един от двата апарата, които преди две години получихме благодарение на българската Коледа. Много голямо е значението на това този апарат да бъде модерен, да бъде удобен и да използва технология, която е безопасна за пациентите или за донорите съответно. За нас още повече това е много важно, тъй като ние работим с деца. Когато правим автоложни трансплантации, и донорите, и пациентите са самите болни деца, което е много важно условие да няма никакви рискове при провеждане на тези процедури. Тоест, благодарение на този подарък, на това дарение от българската Коледа, имаме възможност да прилагаме най-високите стандарти в тази област. Това е един от класическите нови образци на поточен цитометър, който беше подарен на клиниката с пари от дарения по инициативата Българската Коледа, за което продължаваме да сме много признателни. Освен, че апаратът наистина е много добър и служи за много удобна, бърза, прецизна диагностика и контрол на костно-мозъчни трансплантации. Тези особени времена, преди Коледа, нека да бъдем по-добри, по-смирени и по повод на срещата ни, нека да минем през това с обичайната си стремеж да дариме нещо, да пожелаем нещо, да споделим нещо с тези, които имат нужда от това. Искам да използвам случая да поздравя всички българи за по случай коледните и новогодишните празници и въпреки трудностите от изминалата година да гледаме с оптимизъм към бъдещето, че съвсем скоро бихме могли да се върнем към нормалния си начин на живот. Тук сме заедно с лекарите професор Константинов, детски онкохематолог, професор Слънчева, неонатолог и професор Кънева, детски кардиолог. Честита Коледа! Честита Коледа! Честита Коледа! Аз искам да ви призная, че много се вълнувам от тази среща, защото през последните 4 години играя лекар в медицински сериал и до някъде мисля, че успях да усетя емоцията на тази велика професия. Професор Константинов, онкохематологията преживява революция през последните години. Каква е ролята на апаратурата в нея? Вие сте напълно права. Това е революция наистина и действително тя е технологична. За щастие, много от апаратурата, която се изисква за нашата дейност, вече е налична и ние можем да я ползваме. Така че значението е много голямо. Ние разчитаме в диагностиката, в част от лечението, в някои по-специални, като трансплантации на стволови клетки, методи. Зависим изключително много от прецизната апаратура. Професор Кънева, видяхме в видеото за детската кардиология колко е специфично лечението на детското сърце. Може ли добрия лекар да бъде наистина добър, ако няма добра апаратура? Добрият лекар е добър лекар, защото той знае много, защото той може да интерпретира и да си служи с данните от високотехнологичната апаратура, с която разполага. И ние сме свидетели на изключително бързото навлизане на сложната техника в областта на детската кардиология, която направи революция в тази специалност. Разбира се, за всеки апарат трябва да стои можещ, знаещ човек, който да работи с апаратурата. Професор Слънчева, в нашите видеоматериали засегнахме доста проблема с недоносените бебета. Какво бихте казали на родителите на тези деца? Действително, раждането, преждевременното раждане на едно дете е така изпитание за цялото семейство и логично е те да са в стрес, защото очакват една бременност да завърши в срока, който е определен, но не винаги нещата се случват точно така. Родителите категорично са в една стресова ситуация. Ако се обърна към тях, трябва да им кажа да бъдат по-оптимистични, тъй като бебетата се явяват действително големи борци в крайна сметка. И тази своя оптимизъм и позитивизъм е хубаво да го предадат на своите бебета,
за да може нещата наистина в край на краищата да завършат успешно и тези малки пациентчета, порасвайки вече, да се окажат техните семейства здрави и да носят щастие на семействата. А конкретно във вашата област, например, с какво най-много помогна българската Коледа? И защо е важно да има такива благотворителни каузи? Детската кардиология е подпомагана от българската Коледа в последните 17 години. Всъщност, високотехнологичната апаратура за неинвазивна диагностика на детското сърце, основно ехокардиографията, за мониториране в реанимация, за апаратите за отдишване са дарение от българската Коледа, защото болниците са търговски дружества и в рамките на тяхната административна същност те не могат да си позволят да закупуват тези изключително скъпи апарати, а ние без тях не можем. За коя ваша професионална мечта, например, би могла да допринесе българската Коледа и естествено дарителството на нашите прекрасни зрители, които в момента ви гледат? Всъщност това, че чрез българската Коледа и чрез подобни крупни инициативи първо се обръща внимание на обществеността за нуждите, за нивото на съответната специалност или съответните медицински грижи, които трябва да се полагат. Но най-вече, че благодарение на такива, пак казвам, крупни инициативи, ние може да събереме пари, които по друг начин не можем да съберем. И да бъдем с съответната апаратура, която по наше искане е поръчана за нашите нужди, съответно на нивото, което всички гоним. Знам, че вие, лекарите, прекарвате така по-голямата част от свободното си време, грижайки се за непознати, а не за собствените си семейства. Искам да ви помоля нещо. Моля ви, обърнете се към зрителите на българската Коледа. Защо да подкрепят деца и родители, които не познават? Подкрепата на деца и родители, които не познават, е всъщност подкрепа към самите тях. Защото има много деца, които ще се нуждаят от такава специализирана апаратура. Никой не знае кога ще бъде в тази нужда. Така че подкрепата за деца в нужда е изключително важна. Това е бъдещето на нашата страна. И ни се иска тези дечица, които имат нужда, наистина да бъдат подсигурени с качествена апаратура, която да контролира всички техни жизненно важни функции във всички области, за да може тези дечица да получат най-доброто и в крайна сметка да се изпишат от отделенията здрави и да носят да в дългосрочен план да бъдат щастливи деца и да има щастливо детство. Това може само като всички обединим нашите усилия, за да може да подкрепиме българската Коледа, макар и с някакви, възможно някакви финанси, за да всичко да завърши в щастлив, да има щастлив край. Както казват старите мъдреци, не е задължително да си богат, за да бъдеш благотворител и дарител. Но трябва да си съпричастен. И аз за това мога да отговоря, че нашата професия, може би, е едно от много важните качества, които трябва да притежава лекар, е да е съпричастен. Аз пожелавам на всеки да бъде съпричастен и някак си да се вслушва в повика за помощ и да бъдем по-позитивни и добри. Да бъдем повече хора, отколкото човеци. В крайна сметка, дарителството е една благородна кауза и средствата, които се даряват, са минимални. Всяко дете може да се лиши от една вафла или всяко семейство от нещо малко, за да дари на другите деца, защото човек никога не знае кога ще попадне от другата страна. Благодарим ви. Това бяха професор Константинов, професор Слънчева и професор Кънева. Наистина да им пожелаем през новата година историите на техните пациенти да бъдат със щастлив край. Това може да се случи и с ваша помощ, уважаеми зрители. Подкрепете българската Коледа с СМС на 1117 или с обаждане на 0900-1117. Онлайн може да дарите от цял свят с банкова карта на сайта bgkoleda.bg. Помогнете на децата в беда. Уважаеми зрители, в предишното издание на българската Коледа имаше едно момче, което трогна всички със своето изпълнение. Името му е Никола Тодоров.
но всички му викат Коко. И той е ученик в музикалното училище. Коко е дете в аутистичния спектър, но не състоянието му е това, което определя живота му. Коко е много повече от една диагноза. Да, понякога изглежда, че децата като него сякаш не се вписват в нашия свят. Но може би техният свят е по-красив и по-добър, защото е свят на невинност, чувственост и талант. Коко и неговото изпълнение на соната в ми мажор на Йозеф Хайден. Благодарим ти, Коко. Беше страхотно. Вълшебно! Коко, какво ще кажеш на драгите зрители в тази тиха, вълшебна нощ на Рождество? Ще кажа да сте много здрави, да сте много щастливи, да имате много любов, много щастие. Пожелавам ви тази Коледа да ви мине като най-вълшебната и най-красивата досега. Друго да кажа, да подкрепете децата на българската Коледа на номер 1117. Да, да. Благодаря ти, Коко. Весела Коледа! Весела Коледа и на теб. А сега искаш ли заедно да направим следващия анонс? Диана? Тази вечер, уважаеми зрители, ние се наслаждаваме на хубавата музика и топлите думи. За много деца обаче звуците и мелодиите могат да бъдат чути след сложни операции и години на рехабилитация. Днес ще ви запознаем с Елица и с Миро, който благодарение на лекари и терапевти се е научил да чува, да говори и да се смее. Слухът, дори и при естествено чуващите деца, не е нещо, което идва на готово. Той се научава. Много по-големи са усилията детето да бъде научено, да чува и да говори при децата, на които изкуствено сме дали това сетиво. Давай камък, нож за хартия. Пак, Миро. Къщи разбрахме, изпуснахме някакъв домашен прибор и той не се обърна по посока на звука. Аз съм Миро и съм на 5 години. Направиха му изследване и се оказа, че има двустранна загуба на слуха, вродена.
успяхме така в най-доброто време за него да бъде имплантиран. Имплантирахме го на една година и един месец. Наистина, поставянето на такава диагноза е голям шок. Това не е вече клеймо, както е било преди появата на кохлеарната имплантация като рутинен метод. Трябва да се знае, че кохлеарната имплантация като операция, поставянето на тази електронна протеза във вътрешното ухо, е много сложна операция. Сложна за хирурга, който ще извърши. Но тя не е тежка за пациента. Понася се много леко от пациента. Чувам по-добре, ако го махнем, но чувам много добре. Виж, кажи ми нещо. Та ми спира батерията. Ето, ако ми кажеш така нещо, ми не чувам, ако го махнете. Я чувам. При нас идват главно глухи деца. То е дете, което много добре е компенсирано, много добре му е повлияла рехабилитацията, но има още какво да се желая. Той е съвсем в началото и тук всъщност се случиха нещата. Тук се случи чудото, защото работят страхотни специалисти, обръщат внимание и се получават нещата. В началото това, което достига до детето, до неговото мозъче, е шум, пращене като един ненастроен телевизор. Това е звука. За него по-важно е, че в неговия свят на тишина, в неговия аквариум, се появява един нов усет, което то бързо научава, че е свързан с външния свят. Това е слуха. Когато идват тук в Яника, се научават да общуват с деца. Да играе с децата, да общува с децата, да разпознават звуци. И имаме деца, които са преди имплантацията не чуват, но са страшно комуникативни. Идват, дърпат, измислят си жестове, просто жадни са за говорене, за комуникация. Чудеса наистина стават. Искам да благодаря на Българска Коледа, че за поредна година помогна на дъщеря ми да посещава света, за да говоря. Благодаря, добри хора! Скъпи зрители, децата с кохлеарни импланти са герои на Българската Коледа от години. Подкрепете ги с SMS на 1117. Подкрепете и тези достойни лекари и терапевти, които им помагат да открият красотата на речта и на музиката. А сега посрещнете чаровната дивна и нейната песен «Напред». Отивам към бездната, онази най-черната, тази, която те хваща за гушата и носи ти сушата. Те спият, те лява се с теб и те хващат за гушата. Сега съм в капана на сушата. Само така реалността далече от мен и не чувствам вина. Сън в съня, не искам да спра и живота си да оценя. Няма светлина към мен, в мен съм и на този ден. Се моля, не търся спасение. Всичко вътре ми крещи, само миг няма да боли. Просто разпре, вече не е трудно решение. Това да съм бездната е присъда, която сама си избрах и не мога друг да виня. Единствено мът ми е врага. Но как да го победя? Сърцето не ми дава да си простя, живота да избера. Заслепена съм от непрогледна мъгла. Само така реалността далече от
си бягаш от себе си. Давиш се само омраза и чувстваш, че вече си в крайната фаза. Светлина напред, стопиха се лукобите от лед. Щом си човек, ключът е в теб, заслужаваш спасение. Вярвай на душата си. Това беше прекрасната Дивна и нейната песен «Напред». Бъди благословена, Дивна, и честито Рождество! Честито Рождество на всички, които през тази тежка година намериха сили да продължат напред. Много съм щастлива, че точно в тази свята нощ имам силите да бъда тук и да ви кажа с Бог напред и ние с Него. Изпратете един SMS за всички тези малки дечица, които имат нужда от нас. Изпратете SMS на номер 1117. А сега ще видим обращението на популярни лица от българските телевизии. Евгения Атанасова, Антон Хекемян, Лили Мустакова, Люба Пашова. Честита Коледа, България! Животът е пътуване, в което най-важни са стъпките, които правим. Стъпките преди, стъпките пред нас и стъпката, която ще направим сега, в този момент. И следата, която нашата стъпка оставя, не се измерва нито с големина, нито с тежест, нито с обем. Следата, която оставяме, се измерва с това, което правим не за себе си, а за другите. С избора да помогнем на някой, който не може да се отплати, но има нужда от нас. Защото всяка добрина променя един човешки живот. И всеки променен човешки живот променя света. Аз подкрепям българската Коледа. Аз подкрепям българската Коледа. Аз помагам на българската Коледа. Аз поддържам българската Коледа. Аз подкрепям българската Коледа. Помогни и ти на 1117. Няма по-голямо добро от доброто в трудни времена. Това бяха призивите на популярни лица от българските телевизии. Доброто не се случва, ако чакаме някой друг или ако чакаме друг момент. За доброто не може да има друг момент, освен сега. И не може да има друг човек, освен нас. Уважаеми зрители, станете част от българската Коледа. Изпратете SMS на 1117 или се обадете на номер 0900-1117 от стационарен телефон. Онлайн може да дарите от цял свят с банкова карта на сайта bgkoleda.bg. А сега ще се потопим в една музикална магия. Аве Мария на Франц Шуберт. Благодарение на младите класически звезди Мария Славова, Светослав Тодоров и Алекс Зайранов. И тримата носители на голямата награда за полет в изкуството на фондация Стоян Камбарев. Oh,
Прекрасни сте! Прекрасни сте! Благодаря ви! Благодарим ви! Честито Рождество! Честита Коледа, Мария, Алекс и Светослав! Благодарим! Няма нищо по-смислено и красиво от това да бъдеш подкрепен точно тогава, когато имаш нужда. Ние получихме криле, за да сбъднем нашите мечти. Подкрепете дете и дайте криле за живот и вие. Изпратете SMS на номер 1117 и това добро ще се върне обратно при вас. Бъдете благословени. И слушайте класическа музика. Весела Коледа! Това бяха Мария, Светослав и Алекс. Следващата история е за Гилчин. Лъчезарно момиче, което се ражда с коварната болест остеогенезис имперфекта. Или така наречените чупещи се кости. До 11 годишна възраст Гилчин се лекува с вашата помощ. Хормонът на растежа ѝ помага и днес тя е вече на 12. От една година няма нито едно щупване и има съвсем малка скромна мечта. Вижте я. Едно от децата на българската Коледа, 6-годишната Гилчин от Хасково, страда от тежкото заболяване на лесно чупливи кости. Когато беше на 6 месеца, както се седеше, на пода се седеше, и при леко изкривяване се счупи бедрото. И започна голямата мъка, многото счупвания, всеки месец бяхме в гипс. Беше нещо ужас. Много години детето почти израсна с гипс. Всеки месец бяхме, имаше период, който всеки месец бяхме в гипс. Понеже много е скъпо лечението и писахме писмо до българската Коледа. И вземахме помощ от българската Коледа около 10 години, за което съм изключително благодарна, без прекъсване, винаги на време съм получавала хормоните. Без тези хормони тя беше спряла растежа и изключително много се чупеше. И след 2-3 години, като почнахме хормоните, тя спря някак си, по-рядко се чупеше. И с годините, на 2-3 години веднъж мога да се похваля, че се чупим. Щастливи сме, че стигнахме до тук. Ние вече се радваме. Много плакахме, сега вече се радваме. Че съм различна, понякога съм го мислила, нали, че трябва повече да се пазя, ама иначе не. Боли много. Много боли, ама издържа се. Но много ме драви, не всичко, че повторят едно и също нещо милиони и милиарди пъти. Нищо, че знам. Например, ни мава и не тича и не бяга. Сякаш аз ще спра да го правя. Много имах такива моменти. Дори до туалетна не можех да ида. Тя беше на ръката ми, аз така отивах до туалетна. Много тежки моменти имаше. Еми, мечтая си някой ден да отида сама на училище. И аз си мечтая за същото. Да отиде някой ден сама на училище, да е самостоятелна. И да няма нужда от мен. Не се предавайте, защото все някога, ако вярвате, ще се оправите. Весела Коледа! Това беше храбрата Гилчин. Свикнали сме да вярваме в това, което виждаме. Но понякога най-силните и най-истинските неща трудно се виждат. Да, понякога е трудно да видим, че тези деца са по-смели, отколкото можем да повярваме. По-силни, отколкото изглеждат и по-усмихнати, отколкото трудностите в живота им предполагат. Подарете им надежда с SMS на номер 1117. А сега ще чуем песен за елхичката в изпълнение на децата от детски хор към Българското национално радио с главен диригент Венеция Караманова.
Благодаря ви, деца, за прекрасната елхичка. Честито Рождество! Маестра, какво ще пожелаете на нашите зрители в тази свята нощ? Коледата спътва желание. Нашето пожелание е всички деца да получат топлинка, грижа и обич. Весела Коледа! Благодаря ви! Благодаря ви! Благодаря ви! Това бяха сладките млади изпълнители от детският хор на Българското национално радио. А сега се пренасяме в най-натовареното място с най-критичните случаи. Детското интензивно отделение на Пирогов. Това отделение за поредна година получава животоспасяваща апаратура от българската Коледа. А новата апаратура е толкова важна, защото връща лекарите в България и е белият дроб на пациентите под опойка по време на операциите. Ежедневно в операционната анестезиолога работи с анестезиологичен апарат. Най-общо казано мога да го нарека белия дроб по време на анестезия, който замества, нали, дробчетата на детето. За нас е от особено значение, защото той е създаден така, че да можем да обслужваме деца от 500 грама до големите деца до над 100 кг. Благодарение на българската Коледа ние имаме много добра апаратура. Техника, той е една надпревара съзнанията на човек. Непрекъснато идва нещо по-съвършено, по-добро, а при нас това е и равно на по-сигурно. При нас, като в авиацията, човешкия фактор и техническия са еднакво важни. И най-умният лекар със слаба техника не може да окаже достатъчно адекватна помощ на пациента. Тези години, за които аз работя с детска патология, мога да кажа, че българската Коледа се запази, може би, като благотворителната инициатива, която се ползва с най-голямо доверие. Първо, трябва да кажа, от нас лекарите, след това и от хората. По линия на работата си аз съм се убедил в нейната прозрачност и професионализъм на подбора на техника. На селекцията на базите, които трябва да получат тази техника, имам досег с много бази, в които се лекуват деца в страната, и трябва да кажа, че за целия сектор на здравеопазването най-добрата техника е закупена със средства от тази инициатива. Пожеланието ми е да правим добро. И може би, както е казал Лев Толстой, който не вярва, трябва сам да започне да прави добро. Тази година разбрахме, че здравето и живота са най-важни. Надяваме се заедно да ги съхраним. Уважаеми зрители, в детска реанимация работят лекарите, чието лица децата никога не виждат, защото ги докарват приспани, в критично състояние. И след като бъдат стабилизирани, отиват в други отделения. Тези лекари са невидимите спасители на детски животи, също като вас, дарителите на българската Коледа. Една източна мъдрост гласи, че хиляди свещи могат да бъдат запалени от една единствена свещ, без при това нейния пламък да загасне. Ще мине много време. Думите може да се забравят, делата да се покрият с прах. Но когато някой е получил помощ и подкрепа, това не се забравя. Това не избледня. Дайте своята подкрепа на 1117. А сега нека да посрещнем група Остава, които ще се опитат да запалят романтичното в нас.
Искаш ли да съм капитан в твоя океан? Ще разбера, ако те е срам, говоря като хулиган. Ако се чувстваш като мен, точно като мен, може би имаме проблем, някой ден ще разберем. Искам много повече от това, дали любта е океан. Искам много повече от това. Защото ти си океан. Ти си от любовта ти. Ако искаш ми подарка, смея се като хулиган. Искам много повече от това, нали любовта е океан. Искам много повече от това. Група остава. Благодарим ви за това изпълнение. Честита Коледа, момчета! Честита Коледа на всички българи. Надявам се, поне за малко, да накараме всички деца да се чувстват като звезди. Весели празници! А сега ще покажем още един голям успех на всички вас, дарителите от миналогодишната кампания. Точно преди 3 седмици в педиатрията на Александровска болница беше доставен апарат за диагностика на деца с хронични белодробни заболявания. Той дава възможност на лекарите да проследяват състоянието на децата и да ги лекуват по-ефикасно. Такъв е случаят с 10-годишният Кристиан, който страда от муковисцидоза и има нужда от постоянна лекарска грижа. Прецизността в изследването ни рефлектира в много по-точна терапия, защото някои деца излишно се лекуват с много медикаменти, без да е нужно, или други деца се подценяват терапията и при тях се доста забавят нещата. И сме изключително благодарни на Българската Коледа за това, което прави през годините за нас. Защото те обновиха цялата апаратура на нашата лаборатория. А това е първа детска клиника и първата лаборатория на Балкански полуостров за изследване на дихателната функция. Сега сложи ръчички на буските. Дишай спокойно. Спокойно.
При нас основно са деца с хронични белодробни заболявания, деца с имунни дефицити, деца с тежки неврологични заболявания, които ние ги проследяваме по отношение на белодробния статус. Най-често аз се го познавам, когато видя, че кашлята се влушава и знам, че трябва да постъпим тук в болницата. Първият път малко беше страх от всички, ама сега вече свикнах. А на последната една година 4 пъти лежахме. Това са опитите на пациента, цветните. В черното са нормите и при него логично имаме отклонения. Точната и пълна функционална диагностика, когато вече ние можем да се похвалим, че правиме абсолютно всичко вече, всичко благодарение на дарението на хората и минимално отклонение от това, което е било предходно от страна, се отразява и на нашите терапевтични. Да, да съм добре, да се оправя. Бих им благодарила на всички тези, които се включват и отделят от собствените си средства, защото в тези трудни времена това е много трудно и много ценно за нас, като родители на такива дечица. Просто сме много благодарни. Помогнете на тези деца. 11-17. Защото който отваря врата, за да протегне ръка за помощ, затваря много други врати. Вратата на отчаянието, на страха, на безверието. Всеки един от вас, уважаеми зрители, има силата да промени света на едно дете. Включете се в кампанията на Българската Коледа. А сега ще се пренесем в чудните български народни ритми на песента «Море, малка моме» в изпълнение на група «Аутентик». Море, малка моме. Честито Рождество Христово! Бъдете здрави,
и ценете миговете със семействата си. Не забравяйте и да подкрепите децата на България на номер 1117. Да благодарим на група Authentic. А ние сме тук заедно с застъпниците на българската Коледа, популярният изследовател професор Христо Пимпирев и актьорите Албена Павлова и Христо Мотавчиев. Между другото, честит имен ден на христовците. Бъдете живи и здрави! Честита Коледа честито, и честито Христо. Рождество Христово! Честита Коледа на всички! Честита Коледа! Честита Коледа! Как и кога за първи път станахте дарители? И какво ви мотивира? Аз нямам спомен кога съм станала дарител за първи път. С това не искам да направя внушението, че не спирам да даряваме толкова много, че вече съм забравила. Но факта, че не помня, означава, че това е нещо, което е вътре в мен, нещо, което нося като някаква потребност. Какво ме мотивира? Мотивира ме усещането, което дарителството ми дава, че мога да бъда добра, мога да бъда силна, мога да бъда щедра. Смятам, че това са усещания, от които имаме нужда за собствено самочувствие и те ни зареждат със желание още и още да помагаме. Аз си спомням, че моето първо дарителство си го спомням, защото беше моето първо шоу. Участвах в една програма, която беше състезание с едни деца, които се печелиха пари и аз печелих към 2000 лева, които ги дарих за оградата на моето 6-то училище в София, където учих до 8-ми клас, за да бъде поправена, тъй като беше в плачевно състояние. Така че беше една много хубава кауза. Хем участвах в едно шоу с деца, хем беше едно дарение за тези деца. Великолепно. Респект, професор Рибин. Аз не знам дали това точно е дарителство моето, но си спомням, че за първи път в 5-ти клас си подарих колелото на Митко от 3-ти клас. Това е великолепно. Не знам дали е дарение, но е много сърце. И знам само, че, както и Албена каза, затова не ги помня, гледам да съм добър човек и го правя винаги с удоволствие. А преди няколко години ти изпадна в беда, но много хора те подкрепиха и чудя се как те промени това. Как би мотивирал зрителите да дарят за децата в беда? Вижте, в един мой любим филм «Списъка на Шиндлер» има едно изречение, в което се цитира, доколкото знам, текст от Талмуда. Всеки един спасен човешки живот е спасяване на цяла Вселена. Може да не съм точен. И аз вярвам в това, че когато помагаш на някого, ти спасяваш една съдба. Тази съдба в последствие прерасва в спасяването на цяло семейство и на един цял народ, може би. Знаеш ли? И ако съм вярвал в това, че когато имах нужда, някой е мислил за мен и ми е помагал с чиста енергия, това е само защото съм се научил след това аз самия вече да го правя без капчица съмнение, че е необходимо. Госпожо Павлова, трябва ли едно общество да е богато, за да е солидарно? За мен този въпрос се нуждае от много сериозно уточнение. Богато на какво? Богато на пари или богато на ценности. Mm-hmm. Защото според мен богатството да е една чудесна предпоставка за дарение, но не е единствена и не е задължителна. Много богати хора не даряват. Докато ако говорим за общество богато на ценности, аз имам предвид богато на любов, богато на солидарност, на съпричастност. Пример за солидарност има множество. Нека си представим една хипотетична ситуация. На някаква кампания за дарителство, за помощ, в единия вариант се отзовава един човек и дарява 100 лева. В другия вариант се отзовават 100 човека и даряват по 1 лев. Според вас 100 равно ли е на 100 в това уравнение? За мен не. Защото на едната везна са просто 100 лева. Да, и доброто сърце на един човек. На другата везна са способността ни да бъдем солидарни, да се грижим един за друг, да си даваме надежда, да работим един за друг. Да осъзнаваме във всеки един миг, че сме едно. Че моето благосъстояние не е възможно без твоето благосъстояние. Господин Мотовчиев. Аз. Ице, могат ли хората на културата да възпитават и да провокират дарителско поведение? Това е част от тяхната мисия. Според мен. И не е необходимо да се прокламира тази мисия. Тоест, когато застанеш ти на сцената и даваш от себе си, ти даваш себе си на тези хора и когато ти самия бъдеш пример за част от половината салон, да речем,
бъде сигурен, че и другата половина ще се запали. Защото тя ти вярва. Защо е толкова важно да се дарява? Защото това е доброта. Добротата е част от човешката същност. Трябва да бъдем добри и да помагаме на другите. Това ни прави щастливи. Защото в света ни не можем да отречеме. В момента е доста такъв безскрупулен свят живееме, който всеки иска да надвие над другия. И някак си дарителството беше забравено. Поне сред българите беше забравено доста дълго време. И аз съм много щастлив, че сега се възроди тази идея. И много дарители има, които помагат на такива благородни каузи, преди всичко за деца, за болни, за всеки един човек, който има нужда. Дет се казва само да подадеш ръка на някой да се изправи. Това действително е едно благородство. И това прави човека човек, което ни кара да се чувства човек, да е горче човек, именно когато има доброта в него, когато може да даде нещо от себе си. Много искам да ви споделя, подготвила съм се, една много малка част от молитвата на Свети Франциск. Дари ме да не търся утешение, а да утешавам. Да не търся разбиране, а да разбирам. Да не търся обич, а да обичам. Защото само когато даваме, получаваме. Благодаря ви и топли, весели рождественски празници. Това бяха Христо Пимпирев, Албена Павлова и Христо Мутавчиев. Орлине, ти нали си певец? Да. Защо не спееш на зрителите някоя хубава песен? Диана, ти като си художничка, какво ще нарисуваш? Ще ти нарисувам един автограф, като свърши концерта. Добре, коя песен желаеш да чуеш? Тази, която пише в сценария, която изрепетира на репетицията. Значи искаш коледна песен? Точно така. С удоволствие. Уважаеми зрители, пред вас е един вълшебен водещ с вълшебен глас, който ще изпее песента «Тих вълшебен ден» Орлин Горанов и група Акага. Тих вълшебен ден, като сън, всички ние сме навън. Коледната нощ, аз и ти, само с мене остани. Ти ми е смена път.
вълшебен ден! Страхотни, скъпи зрители! Невероятните, фамозните музиканти от група Акага! И най-вълшебния водещ в цяла България, Орлин Павлов! Благодаря ти, Мария Илиева! Честита Коледа! Весела Коледа на всички зрители и нека в тази свята нощ да бъдем заедно, да помогнем на децата в беда. Весела Коледа! Орлине, ти раздаваш страхотни въздушни целувки. Моля те, научи и мен. Ами много е просто, Мария. Диана. Е, така си имаш двете пръщчета. Така. И така, и лекичко. Виж колко е просто. И хубаво. Между другото, скъпа Диана, скъпи зрители, маските адски много пречат на нормалните целувки, но няма маска, която да попречи на въздушните целувки. Затова не спирайте да ги пращате към всички, които обичате. А докато репетирате, ще ви представя следващата изпълнителка. Тя е изключително талантливо момиче, което със своя глас трогна до сълзи целокупния български народ. Драги зрители, при нас е ромският Слави от Кюстендил, прекрасната Йоана Сашова и песента «Облачеле бял». Я кажи ми, облачеле бяло, онде иде ще си ми летяло, не видя ли бащини ми двори и не чули майка да говори, не видя ли да говори. Що ли прави моето чедо мило с чужди хора, чужди хляб делило? Ти кажи, ти кажи, облачеле бяло, че жив и здрав, че тук си ме видял. Беше прекрасната Йоана с нейното божествено облаче. Честита Коледа, Йоана. Бъди благословена. Едно от нещата, на
които моята вяра ме учи, е, че трябва да обичам ближния си както себе си. Да се грижа за него така, както бих се погрижила за себе си и така, както себе си обичам, да обичам и него. Така че отговора на въпроса, кой е моя ближен, за мен е всеки нуждаещ се е моя ближен. Искам да призова всеки един от вас да пуснем SMS-и и да бъдем съпричастни към тази невероятна кауза, защото всички ние сме специални и можем да направим не само тази Коледа специална за тези нуждаещи се деца, но и целия им живот. Защото ние сме специални и равни в очите на Бога и Бог е добър. Благодаря ви. Честита Коледа! А сега с послание ще се обърнат известни спортисти. Гимнастикът Йордан Йовчев, сноубордистката Александра Жекова, художествените гимнастички Невяна Владимирова, Катрин Тасева и Боряна Калейн, футболистът Божидар Митрев и баскетболистът Асен Великов. Честита Коледа, България! Тази вечер са важни думите. Тази вечер са важни емоциите. Тази вечер са важни действията. Тази вечер са важни историите. Тази вечер си важен ти. Ние всички можем да побеждаваме или губим сами, но растем и се развиваме само благодарение на другите. И трябва да се научим да даваме. Защото човек не е живял истински, ако не е помогнал на някой, когото не познава. Тази вечер нека покажем точно това на нашите деца. Защото не можем да искаме те да правят добро. Без самите ние да сме ги научили какво е добро. Аз подкрепям българската Коледа. Аз помагам на българската Коледа. Аз поддържам българската Коледа. Аз съм част от българската Коледа. Помогни и ти на 11.17. Няма по-голямо добро от доброто в трудни времена. Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. Нека в тази тиха коледна вечер да отправим послание към децата в беда. Вие не сте сами. Заедно можем да превърнем надеждата в реалност. Дори когато навън е мрачно и студено, дори когато вятърът духа бръснещ и неумолим, вие не сте сами. Дори когато улиците и стадионите са празни и кината не работят, не сте сами. Дори когато залата е пуста и публиката тук я няма, вие не сте сами. Ние не сме сами. Ние сме заедно. Коледа е само днес. Но българската Коледа ще продължава до тогава, до когато сме заедно. Защото заедно можем да превърнем надеждите в реалност. Българската Коледа ще бъде всеки ден, в който сме добри. Дарете на 11.17, защото няма по-голямо добро от доброто в трудни времена. А сега останете с графа и Орлин Павлов и песента заедно, за да бъдем заедно. Благодарим ви, подкрепайте българската Коледа и Бог да ви благослови за добрината. Честита Коледа, здрава и щастлива нова година! Разказани, всеки има в себе си една от тях, а ти ти я откри. Хиляди възможности не сме ли изпуснали, да направим нещо малко, но за някой друг ще можеш ли ти? Колко малки сме били за големите мечти, бягахме излагани и боли. Бяхме сами, колко малко ни дели от големите мечти. Бягахме излагани, но може да бъдем заедно, да бъдем с теб едно, да бъдем заедно по-добри. Много малко трябва, хиляди различия и думи с много точия. Затвориха очите на душите ни, а ти ли ги откри? Хиляди възможности има останали, да направим нещо малко, но за някой друг ще можеш види. По-лесно е, по-лесно е, по-лесно е, по-лесно е, по-лесно е, да направим нещо малко, но за друг. Полесно е, полесно е, полесно е, да бъдем заедно, заедно с теб.
Kaufland. Действията носят промяната. Централна кооперативна банка. Важният си ти. Разбираме от числа. Затова знаем, че не само те са важни. Аз съм Реомедет от... Хубаво е да има някой, който вижда твоя потенциал. 25 години Инвестбанк. Винаги до теб.